процеси, за които има варианти. Тук Вече може се много разгледа. неща да се говорят, но времето ви изчерпва. За съжаление, но това ще ми дава възможност да ви покана наскоро пак да дойдете, защото предстоят събития, а вашите анализи са не само фолклор и мистицизъм, наистина да се крие реална история за съществуването на един друг народ, забравен в сянката на времето? Да, съвсем възможно е. Оказва се, че скандинавските вярвания лежат върху реално съществували герои и събития. Първото доказателство, което вади джуджетата от приказния свят, изниква от земята през 1850 година. По време на жестока морска буря около Оркнейските острови в Шотландия, горния пласт трева от скалистия бряг се вдига. Когато бурята отихва, местните намират не просто гола земя, а изсечени в скалата странни структури. Това са останки от няколко подземни къщи с неочаквано малки размери. В помещенията има каменни мебели, легла и вградени рафтове, на които никой съвременен човек не би могъл да се побере. Новината предизвиква широк отзвук и на мястото веднага пристигат учените, които започват изследвания. Анализите потвърждават. Това наистина са останки от постройки с ниски входове